ни Пласид беше част от Френската лига, едно от състава на Реймс в продължение на Серкан. Лъв подаване и Георги Георгиев с пуснаха тази ситуация. Ето още веднъж изстрелът на Георги Минчев с глава. Много Галин Иванов. Връща напрежението в наказателно поле. Джони Пласид веднъж центрирането. И начинът, който Цветелин Чучуков не намери по... Вестината, тежък изстрел, право в обсъг. Опит да бъде намерен Цветелин Чунчуков. Той стига до топката, Джони Пласид го фаулира и това ще бъде дуспа в полза на Славия. Как се разбра с Густаво Карбониери. Карбониери застана така, че да попречи на Цветелин Чунчуков да стигне до топката и чакаше Джони Пласид да из... Ето го и него, засилва се Галин Иванов, изстрел, 1-0 за Славия.